Вие описвате така една порочна връзка между залите, заложните къщи, фирмите за бързи кредити, които работят денонощно и липсата на каквато и да било регулация. Ще ви кажа, че връзка има, колкото и да не се споменава за нея, но в момента, в който човекът е загубил голяма сума пари, идеята в главата му, че най-бързият начин да възстанови тези пари е ако отиде и седне на машината, на рулетката и ги изкара. Съответно, обаче му трябва капитал, с който да седне на тази машина и най-лесният, най-достъпният начин са бързите кредити. Съответно, заявяването на такъв кредит е лесно, има страшно много такива компании. Одобрението е бързо и на така терминал някой или в такъв пункт, в който изплащат подобни кредити, много бързо отиват, получават парите и съответно тази порочна картина се завърта отново и отново. Тоест, вземат се парите, подава се заявление към съответна институция, вземат се парите, връщат се в залата или се залага някаква скъпоценна вещ на семейството.